И така, момичета, имаме хора за партито. Майя, запиши всичко, от което се нуждаем. И така, ягодово мохито. И ягодови пайове. Ягодови кексчета и... малинови чашки. Пише, пише, малинови чашки. Аз също, Майя, пише ягодов крем и крекери. Настя, краката ти ще станат дебели от сметаната и крема. Майя, не са ми дебели краката. Интересно, как ще са облечени всички? Нямам търпение да видя. Надявам се всички да спазят дрес-кода. Момичета, мисля, че да, но баскетболистите в розово ще са странни. Може би ще са в розови пижами? Да, Майя, добра идея. Напиши розови пижами за баскетболистите. Да, и пиши, че имаме нужда от готин диджей. Отиваме да купонясваме, не да създаваме музика. Ще купонясваме в къщата на Леди Бъни. Важното е треньор Аби да не ни притеснява. Момичета! Майк, всичко ще бъде наред. Аби, знам какво правя. Момичета, опитах се да го задържа, но не успях. Учителю Майк, това е съблекалнята на мажоретките. Виждаме ви тук за първи път. Какво става? Момичета, знам всичко за купона. Майка, ще бъда там. Ще контролирам всичко. Всичко ще бъде наред. Защо не разбираш? Учителю Майка, имате ли нещо против партито през уикенда? Момичета, имам против, че организирате парти, но не за всички. Учителю Майк, хората, които са изтеглили щастлив билет, отиват на партито. Момичета, жабите ми се оплакаха, че не сте ги поканили. Майк, жабите! Разбираш ли как те се отнасят с момичетата? Не ги понасят! Знаете ли, учителю Майк, ако жабите искаха да дойдат на нашето парти, щяха да поискат да си стеглят билетче. Но когато всички теглиха билет, те стояха и правеха физиономии. Софи попита, но другите я спряха. Защо трябва да каним жабите? Те не са ни канили на техните партита. И всъщност Бъни и жабите са различни отбори. Майя правилно казва. Ние сме Бъни мажоретки, а те са съвсем друг отбор. Жаби, те са наши противници. Какво ще правят те на нашето парти? Пишат всичко и публикуват после на сторита. Какво да кажа на жабите, момичета? Те сега плачат. Учителю Майк, момичета, имам новина за вас. Талисман, не казвай, че новините са лоши. Жабите раздават зелени билети на всички и казват, че тяхното парти ще бъде по-готино. И казват, елате в къщата на жабата Стела. Жабите плачат ли? Майк, жабите никога не плачат. Те само объркват всичко. Защо ли не съм изненадана? Значи вече нямаме нужда от меню. Майя, трябва ни. Ще има парти в Леди Бъни къщата. Да, Бъни ще купонясват и жабите също. Всичко е прекрасно. Мир, любов и хармония. Защо Майк е толкова наивен? Ей, момичета, хайде да вземем зелените билети на жабите. Ще купонясваме на нашето парти и след това ще отидем да видим какво става с жабите. Ако отидем на жабешкото парти, повярвай ми, няма да ни организират добра изненада. Леле, защо копират всичко? Копират, защото нямат достатъчно мозък. Да, какъв мозък могат да имат жабите? И така, готово ли е менюто? Да. Момичета, предлагам ви да отидете и да видите какво става. Жабите предизвикват хаос. Сега ще им кажа аз, зелени плагиати.